Едгар Уолас. Жълтият демон. Писта 9. 31. Скотланд Ярд се намесва. Джоя Брай пристигна в Клерч Стрит наскоро след 10 часа. Нощта предвещаваше някакви приключения и тази мисъл го вълнуваше до крайност. Джоя най-много обичаше приключенията. Клиф, това беше чудесна идея, дето ме пусна през задния вход, каза той. Никой не ме видя. Това не ме безпокои много, забеляза Клиф. Финг Су знае, че си жив. Лицето на Джоя се помрачи. Аз успях да привлека на своя страна един от служащите в кантората на Нарс, продължи младият човек. Казва се Перкинс. Това ми струва много повече време, отколкото пари. А детективите на постовете ли са? Джой кимна с глава. Как сполучи да накараш Скотланд Ярд да се заеме с тази работа, попита той. И защо не арестуват Финг Су, щом са решили да ни помагат? Защото нямат достатъчно доказателства, за да арестуват когато и да било по тази работа, късо отговори Клиф. Едва сега Джой съзна всичката сложност на борбата с Финг Су, но тази борба в мрака. Твоето любопитство за Скотланд Ярд скоро ще бъде удовлетворено. А изобщо казано, в това учреждение няма нито капка романтичност. До вечера ще дойде инспекторът Уилингс и ние заедно с него ще се спуснем надолу по реката. Ти знаеш ли да плуваш, Джое? Разбира се, аз умея всичко, което може да знае един съвременен човек. Наскоро след това дойде инспекторът Уилингс. Знаете ли, че тази сутрин претърсихме Умгени, попита той. Той ще отплува тази нощ. Клифорд кимна с глава. Нищо не намерихме, нищо, което да прилича на контрабанда. Както изглежда, те ще закарат този товар по-късно с Умвели. Този параход има същият у наш и едновременно е излязъл от фабриката с Умгени. Те стоят един до друг, но Умвели ще отплува чак след един месец и по пътя ще се отбие в Нюкесъл. И тъй, господин Лайн, според вас какви са плановете на този китаец? Финг Сули, имате предвид. Доколкото зная, той се готви да стане в Китай родоначалник на нова династия от императори. А Нарс е за мене пълна загадка. Не зная какво значение може да има за Финг Су и за хората му. Този човек никога не е бил гений и същевременно едва ли го бива да стане уръдие в ръцете на някой. Нарс може да се окаже много полезен за тях, макар че близо до фалит той има чудесни връзки в Сити. Той се познава с директорите на най-големите фирми и има познания, каквито Финг Су няма и каквито му са нужни, при прокарване редица финансови мерки. Парите, които е получил, са го свързали с делото на китайца много по-малко, отколкото сам предполага. Но в най-скоро време Финг Су ще привърже Нарс към радостните ръце с железни вериги. Може ритуалът на приема и всички церемонии да го отблъснат, но съмнявам се в това. Но време е вече да вървим. Аз имам електрическа моторна лодка, която ни чака в Уенинг. Имате ли огнестрелно оръжие? Аз не го употребявам. Стига ми моя бастун. При това той действа без шум. Но, както виждам, напразно ще си изгубим тази вечер. Ние претърсихме Умгени. Аз не се готвя да преглеждам Умгени, а парахода до него. Но, нали, този параход ще замине чак след един месец? Нищо подобно ще замине още днес. Както се вижда, вие слабо сте запознат с морския ред, каза инспекторът, като се разсмя. При излизането от пристанището ще го задържат, документите ще бъдат прегледани и ако не бъдат вред, параходът няма да излезе от Темза. А пък аз ви казвам, че книжата ще бъдат вред, тайнствено възрази Клифорд. 32. Нощен излет.
Лондонското пристанище не представлява много привлекателна гледка за очите на художник, а освен това, острият северен вятър пронизваше хората до костите. Ето защо онези, на които бе писано да прекарат тази вечер на водата, обръщаха малко внимание на романтичните хубости на пристанището. Клифорд Лайн намери моторната си лодка, която го чакаше при каменните стъпала на стълбата, водеща във водата. Те бързо седнаха в лодката и я насочиха към средата на реката. Младият човек смяташе да се доближи до парахода и незабелязано да иде с него до Гревзенде. Там трябваше да се качи лоцмана, който трябваше да прегледа параходните книжа и да даде разрешение да излязат в морето. Ако присъствието им бъдеше открито, Уилингс щеше да пусне в движение служебния си авторитет и наново щеше да прегледа парахода. След половин час инспекторът Уилингс тихо прошепна. Надясно от нас има параходи при Сурейсайд. Както споменахме по-рано, Умгени и Умвели бяха параходи от един тип и випуск. По право би трябвало да се наричат близнаци. Всеки от тях имаше по една мачта и едно и също позлатено изображение на Нептун на носа. Единият от тях, Умвели, беше ярко осветен. До него лежеше Умгени, потънал в мрак и безмълвие. «Претърсихте ли Умвели?» – попита Клифорд. «Не, сметнах това за излишно», – отвърна Уилингс. «Той пристигна едва преди 8 дни и още не е разтоварен». Разтоварването може да стане и нощно време. Параход, който може да се разтоварва нощно време, може със същия успех не само да се разтоварва, но и да се товари. Двата парахода не можеха да бъдат сбъркани. Името Умвели изпъкваше на кормилото с големи, около 1 метър букви, когато те минаха на засенената страна на Умвели, Лайн погледна нагоре. Те минаха под кормилото и нещо привлече вниманието му. «Ето, погледнете!» – прошепна той и посочи с пръст кормилото. «Буквите ВЕЛ в името на парахода са махнати. С каква цел?» «Разменят си имената, това е всичко!» – лаконично забеляза Клифорд. След 2 часа Умвели под името Умгени и снабдена със съответните документи – ще напусне пристанището, а утре, при именуванието Умвели, ще иде в Нюкесъл. Те плуваха съвсем тихо. Обвитата в сянка моторна лодка не се забелязваше. Клифорд внимателно разглеждаше парахода. Той изведнъж забеляза на парахода караули, а на капитанското мостче 3 силуета. От парахода излизаше дим. Той очакваше, че караулът на палубата ще му извика, но не стана тъй. Забеляза как онзи се обърна и отиде на страна. В същия миг приближи лодката до парахода и я скри под бушприта. После закрепи с въженце лодката и безшумно се изкачи горе по веригата на котвата. Скоро чу един глас. Някой повика караула, който стоеше на носа на парахода. Караулът веднага изчезна от погледа. Клифорд даде знак на приятелите си, които го чакаха в лодката и след него се качи Уилингс, а после и Джоя Брай. Четвъртият им спътник, като се убеди, че благополучно се вмъкнаха в парахода, отдалечи лодката и изчезна в мрака, както се бяха наговорили. Тримата тръгнаха по палубата на потъналия в сън параход. След не слязоха долу. Ниде нямаше жива душа. В тясното коридорче, в което надникнаха, щом минаха една стълба, откриха едно скривалище. Точно под капитанското мостче, 2 етажа по-долу, се намираше голяма каюта. Ако се съди по стените, можеше да се предположи, че по-рано това помещение е служило за склад. 2 слаби лампи на стената показваха, че се бяха опитвали да обръщат тази каюта в помещение за живеене. До нея се намираше една друга малка каюта без прозорци. Чистият въздух проникваше в нея през вентилатора на тавана. В единия ъгъл стоеше металически креват, завинтен за пода. В другия ъгъл се намираше вана и едно неотдавна прокарано приспособление за душ. Един шкаф с много големи размери за тази малка каюта допълваше обстановката.
Като чу стъпки на палубата, Клифорд повика с пътниците си да го последват в малката каюта. През една пукнатина на вратата той видя как в помещението влезе един китаец моряк, като се озърна. След това китаецът се приближи до вратата и каза нещо. Дотича втори моряк и те заговориха на наречие, което нито Джоя, нито Клифърд разбираше. Както изглежда, те бяха южняци. Разговорът им ги забавляваше, защото всяка минута високо се изсмиваха. Изведнъж единият от тях протегна ръка, хвана вратичката, която водеше в малката каюта, за най-голям ужас на Клифорд и я хлопна. Преди Клифорд и спътниците му да съобразят какво точно стана, ключалката дръпна. После се хлопна и втора врата, която водеше в голямото помещение. Те паднаха в плен. 33. Братството на радостните ръце. Този ден беше нещастен за господин Нарс. Макар егоизмът да успокояваше съвестта му, той все пак чувстваше известна неловкост, задето причини толкова зло на възпитаницата си. После узна, че Джоя Брай е жив. Това препълни чашата. Спасението пак изчезна. Единствената му надежда оставаше в Ингсум. Но на него му ставаше тежко само при мисълта за предстоящия прием в ложата на радостните ръце. Ала още повече се ядосваше, дето беше паднал толкова ниско, гдето стоеше на един уровен с тези престъпни китайци. Спедуел обядва с него в хотела и се опита да разпръсне настроението му. В това няма нищо отблъскващо, завърши той и запали една голяма пура. А ако някой има право да се оплаква, това съм аз. Нима си мислите, че ми е приятно да се занимавам с китайския кули? Вие сте друга работа, отвърна Стефен. Вие сте войник, ловец на щастие, можете да се приспособите към всички обстоятелства, но кажете ми, какво се случи с Джоан? Тя е здрава и читава. Няма защо да се безпокоите за нея, няма да допусна да й направят нещо. Можете да ми вярвате. Според Стефен, времето хвърчеше много бързо. Към полунощ те отидаха на Пикадили. Там ги чакаше автомобилът на Спедуел. Тръгнаха. През целия път Стефен питаше спътника си за плановете на Фингсу. Защо искаше да приеме Стефан в тайното братство? Каква роля ще му бъде определена? Спедуел търпеливо отговаряше на всичките му въпроси, но явно и той почувства облегчение, когато автомобилът зави в една от малките улички, които водеха към моста през канала. Пристигнахме, каза той. Слезте от автомобила. Кое е това място? Недоволно запита Нарс. Нашата фабрика или по-вярно складовете ни? Като се спря пред вратичката, той я отключи, а после внимателно я затвори подир себе си. На слабата светлина, изпускана от фенерчето на Спедуел, Нарс видя, че спътникът му го заведе при някакъв хамбар, построен до стената. В пристройката се намираха два груби стола. Във всеки случай, тук е сухо, забеляза Спедуел. Ще трябва да почакате. Трябва да доложа на Фингсу за идването ви. Като остана сам, Нарс почна нервно да се разхожда, като се питаше дали обрядът по приемането ще бъде много тържествен и дали легат ще присъства. Скоро вратата пак се отвори и Спедуел влезе. Можете да оставите пълтото си тук, защото ще минем само няколко крачки, каза той. Да вървим. Той го заведе до стълбата, която водеше в едно подземие. При входа на подземието стояха две неподвижни зловещи фигури. Едната от тях извика нещо на влезлите на непознат език. В отговор Спедуел прошепна няколко думи. После улови Нарс под ръка и го поведе надолу по стълбата. При следната врата пак някой им извика и пак Спедуел промърмори нещо в отговор. Някой почука на вратата. Предпазливо я отвориха. Глухи гласове си размениха въпроси и отговори. После Спедуел здраво стисна ръката на спътника си и го поведе по-нататък. Намериха се в една голяма, богато украсена зала. Какво е това? Ръката на Спедуел ли потрепери или това бе само разстроеното въображение на Нарс? Пред Нарс се откри необикновена гледка. Първата му подбуда беше да се изсмее.
От двете страни по кристените седяха китайци в ефтини, лошо ушити фракове. В четири сини китайски вази димяха благовония. Сладникав дим изпълваше помещението. При срещуположната стена седеше на трон Фингсу. Върху фрак си беше метнал пурпурна копринена мантия. На главата му светкаше златна корона, украсена с скъпоценни камъни. В дясната си ръка държеше златен жезъл. Гласът му накара всички да млъкнат. «Кой е този, който дойде при радостните ръце?» – попита той. Спедуел отговори вместо Нарс. «О, сине на небето, дано ти се дари безсмъртие! Пред трона ти се прекланя един от смирените ти роби!» След тези думи китайците запяха в хор, сякаш по знака на невидим диригент. След напеенето се прекъсна също, тъй внезапно, както внезапно и почна. «Нека се приближи!» – каза Фингсу. Двама китайци във фракове се приближиха до Нарс и го поведаха през залата. Новият член почувства да го обзема страх, предчувстваше наближаването на някакво ужасно събитие, но какво именно сам не знаеш. Погледът му падна на отара, украсен с ослепителни скъпоценни камъни. На него лежеше едно човешко тяло, покрито с бяло покривало. За бялото покривало беше закрепено голямо кървавено сърце. «Това е само символ, восъчна кукла», прошепна му Спедуел на ухото. Това му върна смелостта. «Повтаряй след мене думите», прозвуча тържественият глас на Фингсу. «Аз ще бъда верен слуга на радостните ръце». И Нарс заповтаря тези думи като магьосан. «И искам да промуша сърцето на всичките им врагове». Нарс произнесе също и тези думи. На него неочаквано му хрумна мисълта. Къде е легат? Той си мислеше, че ще го срещне тука. Озърна се настрани, но никъде не видя този дебелан. «С това засвидетелствам», тържествено продължи Фингсу, «своята вярност, своята искреност, своята преданост на съюза на радостните ръце». Някой му тури в ръката един остър предмет. Това беше тънък остър, като бръснач нож. «Дигнете го над куклата, право над сърцето», пак му прошепна на ухото. Нарс несъзнателно изпълни тази заповед. Несъзнателно повтори думите, подсказани му от седящия на трона човек. «И нека умрат всички врагове на императора». «Забийте ножа в сърцето», прошепна Спедуел и Нарс нанесе удара. Нещо потрепера под ножа. Той почувства тръпки. После покривалото стана червено, обагри се с кръв. Той с див вик хвана покривалото и го скъса. Боже мой! Пред него лежеше промушеният сърцето Фердинанд Легат. 34. Още един опит за убийство. Той беше убил Легат. Беше го убил със собствените си ръце. Той, който никога не се решаваше да убие дори заек уби човек. Червеното петно на покривалото ставаше все по-голямо и по-голямо. Ръцете му се изцапаха с кръв. Той се обърна и поиска да се хвърли върху този дявол в човешки образ, който му пошепна тези думи. Лицето на Спедуел стана мъртво бледо. Той протегна ръце, сякаш искаше да се защити от тези окървавени ръце, които го уловиха за гърлото и го хвърлиха на земята. Сетне нещо заглуши Нарс, болка в главата замъгли съзнанието му и той като сноп падна на земята. Отчаяният вик замръзна на устните му. Седящите китайци не се помръднаха. Те, както и по-напред, спокойно гледаха разиграващата се трагедия. Един час по-късно майор Спедуел се намираше в разкошно наредения кабинет на Фингсу. Китайцът четеше една книга и разсеяно тръскаше пепелта от цигарата си в една сребърна пепелница. «Как е нашият страхлив приятел?» – попита той. Спедуел поклати глава. Той изведнъж се беше състарил с 10 години. На бялата му риза се виждаше отпечатък от окървавени ръце. «Лудова!» – късо каза той. «Струва ми се, че се е побъркал».
Наистина това не влизаше в намеренията ми, каза китайцът. Кой би могъл да си помисли, че един възрастен човек ще се окаже толкова впечатлителен? Този човек е просто страхливец и не го бива за такива работи, а идеята сама по себе си беше великолепна. Всичко трябваше да се свърши по мед и масло. Легат беше страхливец и предател. Той заслужи смъртта си. Как уловихте легата? Той сам дойде при мен. Аз го почерпих и той нищо не забеляза. Той ни предаде. Впрочем, знаете това. А сега е мъртъв и с него е свършено. А що се отнася до Нарс, животът му също е в ръцете ни. Ако той повярва в това, би изгубил и последната си капка разум. Както вече ви казах, Фингсу, нашият живот е в ръцете му, но не и обратното. Къде го заведахте? В камения каземат. Дадах му морфий и той се успокои. Ние трябва колкото може по-скоро да го отдалечим от тази страна. Умвели ще отплува тази нощ. Закарайте го на парахода. Заедно с девойката ли? Какво искате да кажете? Нали ще държите Джоан Брай в плен само до тогава, докато Клифорд Лайн не ви даде акцията? Отначало наистина предполагах да постъпя тъй, но през последните 2 часа станаха много неща и аз размислих. Ние можем незабелязано да я закараме към китайските брегове и по една от реките да я откараме навътре в страната. Майор Спедуел стана от мястото си и се приближи до масата. Той се изправи в целия си ръст и опря ръце на масата. Тя ще остане в Англия, ясно каза той. За миг погледите им се срещнаха. После китайцът се разсмя. Мили ми майоре, каза той, в организация като нашата може да има само един глава. И тази глава, обръщам ви вниманието, съм аз. Тя ще остане в Англия, ако пожелая това. Но ако желанието ми е да я отведа със себе си, тя ще отиде с мен. Надявам се, че това ви е ясно, нали? Ръката на Спедуел се спусна надолу със светкавична бързина. След миг в нея се появи револвер, който насочи в гърдите на Фингсу. «Тя ще остане в Англия!» – рязко каза той. По лицето на китайца се изписа страх, но това се продължило само миг. Фингсу пак се овладя и принудено се усмихна. «Добре, тя ще остане тук, щом тъй желаете. Няма нужда да се караме. Къде е тя? Във фабриката ли?» Вървете и я доведете тук. Спедуел тръгна към вратата и чу зад себе си шум от отваряне на чекмедже. Бързо се обърна и в същия миг се чу гърмеж. Куршумът отраска лицето му и се забива вратата. Майорът вдигна револвера си и видя, че Фингсу се хвърли на земята. Без да мисли, той се спусна към вратата и изскочи в съседната стая, разположена успоредно с приемната стая на императора. До кабинета се намираше склад. 3 тесни пътечки водеха към вратата. Само един път оставаше към спасението. В края на склада се виждаше една дъска, която регулираше осветлението на цялата фабрика. Той затича към нея и 2 пъти гръмна в нея. Светлината угасна. Затича към отворената врата. Няколко кули нерешително заграждаха пътя, като не знаеха какво да правят. Той бързо скочи върху тях, гръмна и си направи път, преди те да дойдат на себе си от учудване. След това затича покрай канала. 35. В ръцете на жълтия демон. Тук има още една врата, неочаквано каза инспекторът Уилингс. Той разгледа стените на каютата с помощта на фенерчето си и откри една малка 4-ъгълна вратичка, която също се оказа заключена от другата страна. Уви, откритието ви няма особено значение за нас, рече Клифорд, като разгледа устройството на вратата. Ако подозренията ми са обосновани, след 2 часа Увели ще отплува. Какво чакат? Промърмори Джое. Аз винаги съм си мислил, че те ще отплуват през време на прилива. Сега нивото на водата е най-високо. На вратата, край която седяха, се намираха много малки отвърстия, които пропускаха чист въздух. По този начин Клифорд можеше да наблюдава онова, което ставаше в голямото помещение. Цял ред признаци показваше, че на парахода се развива усилена дейност.
Отгоре долиташе тропот на крака и пение. В миг до ушите на Клифорд долетя един познат глас. Вратата на съседната каюта се отвори и вътре величествено влезе Фингсу. Той носеше дълга кожена мантия. Това е вашата стая, госпожице, ще живеете тука. Ако шумите или се опитате да викате за помощ, ще се видя принуден да ви преместя в друга каюта. Не беше лесно нещо за Клифорд да потисне желанието си да вика, да се хвърли към вратата. На вратата на каютата стоеше една бледа девойка. Тя нямаше шапка на главата си, дъждът бе измокрил дрехите й, но все пак, като по-напред, гордо държеше главичката си. В очите й светкаше решителност. Това беше Джоан Брай. Силен шум събуди Джоан. Тежки удари се разнасяха по вратата. След това вратата отстъпи и стана на парчета. На прага се показа Фингсу, който даваше заповеди на прислужниците си. Той се очуди на спокойствието, с което тя се остави да я пренесат в чакащия ги автомобил. Улиците бяха пусти и никой не задържа двата закрити автомобила, които се носеха към пристанището. Чак в пустия док тя забеляза, че имаше един другар по нещастие, че освен нея имаше още един пленник. От автомобила свалиха един човек, главата на когото бе обвита с бяла кърпа. Тя чу пъшканията му. Слезе надолу към водата по люлеещото се мъжче и едни силни ръце я пренесаха в лодката. И вече не помнеше какво стана после. Смътно в съзнанието и се мяркаше спомена, че я носеха нагоре по една стръмна стълба и че я пускаха на залятата от дъжд палуба. Тя събра всичките си сили и се изправи. Пред нея седеше Фингсу, без да сваля от нея очи. После я занесаха в каютата. Фингсу се приближи до вратата и извика едно име, нещо като «Мами». И веднага в каютата влезе една дебела китайка, която си триеше ръцете в мръсна престилка. «Това ще бъде вашата стая», каза Фингсу, като се обърна към Джоан. Той натисна дръжката на една врата, която се отвори. Сетна заговори на китайката на хунанско наречие. «Слушай, ама ще останеш при тази девойка и няма да сваляш от нея очи. Ако тя намисли да вика, погрижи се да млъкне. А ако не направиш това...» Той заплашително махна с бастуна си. Китайката оплашено отскочи към вратата. Параходът тръгна. Сирените завиха. Джоан се заслуша в шума на отплуващия параход и дочу потръкването на телеграфа. Всичко това беше лош, невероятен сън. Не можеше да бъде истина. И все пак това беше действителност, а не сън. Тя се намираше на борда на един параход и плуваше с него по Темза към морето. Къде ще я заведе това пътуване? Тя си спомни думите на майора и разбра, че той си беше удържал думата. Обстоятелството, че китайците трябваше да чупят вратата, показваше, че той не взимаше участие в този нов план на китайца. Но къде ли беше той? Изведнъж и хрумна една мисъл. Този човек с увитата бяла кърпа глава. Това бе той. Само за миг си помисли, а после отхвърли тази мисъл. Нима този човек с каменно лице би молил за милост? Вие ще спите тука, госпожице, рече дебелата Ама, като все още не беше дошла на себе си от заплашванията на Фингсу. Тя говореше на изкълчен английски език. Ще постеля леглото на госпожицата. Тя отвори вратата и отиде в съседната стая. На Джоан се стори, че чува леки стъпки по пода. Тя не обърна внимание на този шум, докато не чу. «Можеш ли да угасиш светлината?» Тя за малко щеше да падне в несвяст, защото това беше гласа на Клифорд. В същия миг, когато завъртя ключа, тя почувства как някой се приближи до нея. Една силна ръка я прегърна. Девойката избухна в безпомощни ридания и отпусна главата си на гърдите му. Настъпи дълбоко мълчание. Чуваше се само хлипането на младата девойка. После някой плахо заговори. «Аз съм единственият ви роднина», това беше гласът на Джоан Брай, «и смятам за съвсем естествено, когато една млада девойчица...» «Затвори си устата», заповяда му Клифорд.
Зад прозореца се чуха стъпки. «Защо угаси светлината?» разнесе се гласът на Финксу. «Госпожицата се съблича», отговори Клифорд, като чудно подражаваше хунанското произношение на дебелата китайка. Отговорът, както изглежда, го успокои и той се отдръпна от прозореца. Времето течеше. Те от много часове седяха в каютата, като се слушваха в най-малкия шум. Скоро трябваше да внесат в каютата закуска и пленените нетърпеливо очакваха онази минута, когато вратата ще се отвори. Старата Ама прекъсна нарежданията си. Като се примири със съдбата си, тя се завря в ъгъла на каютата. Зъбите й тракаха. Ако можеше да отгатне намеренията й, Клифорд би обърнал повече внимание, но той много късно узна намеренията й. Закуската трябваше да бъде донесена от готвача, нейният син, и затова тя диво извика, когато го чу, че се приближава до вратата. Преди да успеят да я задържат, тя скочи посред каютата и високо зави. Старият Джоя Брайс се спусна към нея, улови я през кръста и затисна устата й. Но тази предпазна мярка закъсня. Някой погледна през прозореца. Край на писта 9. Едгар Уолъс. Жълтият демон. Писта 10. Това беше Фингсу. Клифорд разбра, че го познаха. Без да губи време, той два пъти гръмна в прозореца. Прозорецът стана на парчета. Уви, промърмори инспекторът. На палубата се разнесе пронизително изсвирване и към каютата затича цяла тълпа от въоръжени кули. Някои от тях тичешката затягаха поясите си с оръжие. Клифорд навреме отскочи от прозореца. Чу се гърмеж и вторият прозорец стана на парчета. Стъклените парчета отраскаха бузата на Клифорд. После и третия прозорец стана на парчета и през него се подадаха три дула пушки. Пленниците се хвърлиха на земята. Разнесоха се три гърмежи. Без да губи време, Клифорд хвана една от пушките и я изкубна от ръцете на китайца, а със свободната си ръка улови Джоан и я привлече към себе си. «Остани да лежиш тука», каза той. «Тук си в безопасност». В следващия миг вратата се отвори и старата Ама с жален вой изскочи от каютата. Изчезването й зарадва останалите. После на вратата се показа някакъв тъмен предмет. Клифорд се прицели. Преди да гръмне, той забеляза, че тайнственият предмет беше само метла, увита в парцал. «Не стреляй, Клиф», предупреди го Джой, който държеше във всяка ръка по един револвер, но който досега още не бе изхабил нито един куршум. «Те искат да ни накарат да изстреляме всичките си куршуми. В запас имаме само една пачка». Клифорд поклати глава. На палубата се чуха нервните заповеднически викове на Фингсу. След това изведнъж дулата на пушките изчезнаха и по палубата повлякоха нещо тежко. Вратата отвън бе заключена и залостена. «Вървете в задната каюта», извика Уинингс. Клифорд побутна Джоан към вратата и пленниците отидаха в съседната каюта точно в този момент, когато на единия разбит прозорец се показа края на пожарна тулумба. Още миг и в каютата нахлу поток вода. После се появи втора, трета и водата се усили. Младият човек започна нещо да пресмята и доволно се усмихна. Преди водата да стигне до височината на прозорците, ще се случи нещо, което Фингсу не е взел предвид. Уроците по математика донесаха полза на Клифорд и младият човек без особен труд пресметна, че тази грамадна маса вода ще наруши равновесието на парахода. Водата се издигаше все по-високо и по-високо. Клифорд знаеше, че след няколко минути Фингсу ще трябва да помисли за спасението на собствената си кожа. «Лайн!» – извика Фингсу. «Предайте си оръжието и аз ще ви сваля на брега без нищо да ви направя». Клифорд Лайн нищо не отговори на това предложение. Той знаеше само едно – поне за миг да види лицето на този нехрани майко. Неочаквано Умвели силно се наведе на дясната си страна. Водата се запени и заклокочи. Тя стигаше на Джоя Брай до шията. После параходът почна бавно пак да се изправя.
60-те тона вода, които се намираха на такава височина, не можеха да не се отразят на положението на парахода. Фенг Су не можеше да стои на едно място от сляпа безсилна ярост. От палубата долетяха възбудени гласове и тулумбите изчезнаха. Вратата затрещя под мощните удари. Още мики под ударите на секирите и напора на водата, вратата се счупи. Водата нахлу към палубата. «Знаеш, че именно тъй ще се случи», каза Клифърд. Капитанът трябваше да обърне внимание на това. Зад вратата се разнесе гласът на Фенг Су. «Нека господин Брай излезе, искам да поприказвам с него, нека остави оръжието си в каютата». Последва късо съвещание. Сетне Джое предаде револверите на приятеля си и излезе на палубата. Фенг Су стоеше с револвер в ръка при един куп стоки. «Не желаете ли да махнете револвера си, китайско куче?» – завика Джое. «Време е да се свърши представлението». Фенг Су мушна револвера си в кобура. «Господин Брай», почна той, «мисля, че сега не е време за спорове и взаимни обвинения. Оставете вашите тънкости и заговорете човешки», викна старият Джое. «Кажете на капитана да измени посоката и да спре при брега, иначе ще увиснете на бесилката». «За нещастие не мога да изпълня желанието ви, но ние напразно си губим времето. Придумайте приятелите ви да предадат оръжието си и нищо лошо не ще им се случи. Иначе ще ги уморя от глад, а пък съвсем не се готвя да причиня зло на Джоан. За другите тя може да бъде Джоан, но за вас е госпожица Брай», избухна Джоан. След това почна да ругае събеседника си по-китайски. «Вие сте изкофял старец, но не смятам да ви върна със същото. Вървете при приятелите си и им предайте решението ми». След малко Джой каза на приятелите си. «Около него стоят най-малко дозина въоръжени хора и смята да ни измори с глад. Когато си помисля, че можех да успокоя това хлапе завинаги, Фенг Су ли командва парахода? Освен него има капитан, но с всичко се разпорежда Фенг Су. Господин Брай, кой беше този човек, когато докараха на парахода заедно с мен?» попита Джоан. Приятелите й се спогледаха, думите на Джоан им откриха, че на парахода има още един пленник. Клифорд също предполагаше, че пленникът не беше Спедуел. В него изникнаха подозрения, но те не бяха обосновани. Както знаем, Фердинанд Легат беше мъртъв и трупът му бе заровен дълбоко в земята, но в територията на фабриката. 36. Неочаквана развръзка. Пленниците се засъвещаваха. Докато чакаше резултата от съвещанията им, Фенг Су се оттегли в каютата си. По негова заповед доведаха един човек, който беше достоен за съжаление. Пленникът на Фенг Су беше Стефен Нарс. Представителният едно време търговец се беше обърнал на развалина. Фракът му беше скъсан, нямаше яка, а лицето му бе мръсно и брадясало. «Защо ме доведахте на този параход?» попита той с глас, който особено звучеше. «Това е нечестна игра. Къде отиде онази свиня Спедуел?» Ако имаше желание, Фенг Су можеше много да отговори на този въпрос. Спедуел се беше изплъзнал от ръцете му, но китаецът имаше интерес да мълчи за това. Той мразеше майора за високомерието му и за независимия му начин да се държи. «Съвсем не знае къде е отишъл», отговори той, «но никога няма да му простя за смъртта на Легат». «Значи това беше негов план?» «Да», изразително забеляза Фенг Су. Той накратко му изложи измислената версия за онова, което се случи по време на церемонията в подземието, а после разправи за това, което стана на парахода. «Как? Тука? На борда на парахода? Джоан?» изхърка Нарс. «Но как е попаднала тук и какво търси Лайн тук?» «Точно това се питам и аз», подзе китайцът. «Идете долу и поприказвайте с него. Обяснете му, че по-нататъчната съпротива е съвсем безцелна. Обещайте им от мое име, че нищо лошо не ще им се случи и че ще ги сваля на брега. Разбира се, трябва да ми обещат, че няма да ми пречат в бъдеще».
След 5 минути Клифорд Лайн забеляза от наблюдателния си пункт една прегърбена фигура, която се приближаваше към каютата им. Той позна в нея Нарс. Сега всичко му стана ясно. На парахода бяха докарали заедно с Джоан и нейния роднина. Но каква съдба беше постигнала легат? Като мълчаливо изслуша предложението на Стефен, Клифорд поклати глава. По-скоро съм готов да сключа договор с една акула, отколкото с него, отговори той. Вървете при Фингсу и му кажете, че няма да може да ни отдави или да ни умори от глад. А когато слезем на суша, той ще бъде арестуван по обвинение в убийство. Няма смисъл да се спори с него, жално възрази Нарс. Легат на парахода ли е? Нарс наведе глава и промърмори нещо неразбрано. Все пак Клифорд улови нещо в обяснението му. Мъртъв ли е? Недоверчиво повтори той. Фингсу ли го уби? Но преди да довърши тези думи, Нарс скочи и изчезна от каютата. Положението на пленниците ставаше все по-безнадежно. Брегът изчезна в далечината, параходът влезе в морето и оставаше да се надяват само на чудо. След като Нарс ги напусна, вратата на каютата пак се хлопна. По съвета на инспектора Уелингс, пленниците спуснаха железните штори на прозорците и здраво ги закрепиха. Но благодарение на това, те изгубиха възможността да наблюдават онова, което ставаше на палубата. Затрудни се също и прииждането на чист въздух. След това те барикадираха вратата. На Джоан оставиха малката каюта, а сами преминаха в голямото помещение и се наредиха около масата. Напразно претърсиха цялото помещение, за да намерят храна. Уви, нищо не намериха. Уелингс предположи, че в намиращото се в стаята на Джоан съндъче се пазят сухари за в случай на нещастие, но те не можаха да проверят това предположение. Всичките им опити да поместят съндъка или да го отворят отидаха на пусто. Времето течеше. Уморената Джоан заспа. Клифорд притвори вратата на каютата и за да ни попречи на съня разговорът на мъжете. Ненадейно вратата се отвори и на прага се показа оплашената Джоан. «Какво има?» попита Клифорд и се спусна към нея. «Някой чука на вратата?» шепнешката отговори тя и посочи вратата на стената. Лайн се приближи до нея и заслужа. «Так, так, так», чукането се повтори. После до ушите му долетя шум на вдигнато мандало. Клифорд се приготви за нападение. Той насочи револвера към вратата. «Не се страхувайте», прошепнаха отвън, «и не дигайте шум, иначе ще ни чуят». Вратата се пооткрехна и Клифорд забеляза най-напред ръка, а после видя лице на негър с офицерска фуражка. Негърът внесе в каютата една торба и тури на масата дозина хлебчета, голямо парче сланина и буца сирене. Клифорд подозрително изгледа хранителните припаси и раздели на две едно от хлебчетата. Като не откри нищо, подозрително той каза, ще трябва да рискуваме. Ще опитам тази храна и ако до половин час нищо не ми се случи, можем да си позволим да се наедем. Той похапна от всичко по-малко. Спътниците му впериха в него изгладнели погледи. Мина се половин час, нямаше нищо. Пленниците се нахвърлиха на яденето. «Едно е сигурно», каза Уилингс, «на борда имаме един приятел». «От каква ли е народност?» На младини Клифорд беше прекарал 2 години в Африка. «Той е негър от племето Кру», отвърна той. «Те не са лоши хора, но са закоравели крадци». Те благоразумно оставиха част от провизиите за сутринта по съвета на Клифорд. Джоан си легна и неспокойно заспа. В съня си тя чу пак леко почукване, но Клифорд, който беше буден, се приближи сам до вратата. Тя се отвори. Всички на борда се напиха, съобщи негърът, като че съобщаваше за най-обикновено явление. Капитанът се страхува, че ще открият тази врата. Много е вероятно да се опитат да ви нападнат. Съветвам ви да бъдете готови. Време е да се махаме от тука. Онзи човек, който полудя го убиха, той дойде на парахода заедно с младата дама. «Нарс ли?» – оплашено попита Клифорд. «Да». Той заспори с Фингсу и китайцът му щупи черепа с едно шише, после го хвърлиха в морето. «Това се случи, след като ви донесах яденето». Той изгледа присъстващите и продължи.
Капитанът и двама моряци изпуснаха една от спасителните лодки. В 4 часа ще трябва да се спуснете по едно въже в лодката. Младата дама може ли да направи това? Може, увери го Клифърд и затвори след него вратата. Не беше мъжно да си представи човек какво ставаше на парахода. До сега мечтаещият за императорския трон Финг Су се ползваше от услугите на опитни съветници. Легати Спедуел, всеки в своята област бяха специалисти. И китайският милионер се вслушваше в мненията им. Но сега Финг Су изцяло беше предоставен на себе си и на своите настроения. Времето на чакането беше безкрайно. Стрелките на часовника се движеха толкова бавно, че Клифорд на два пъти предположи да не би часовникът му да е спрял. 3 часа. След малко на вратата леко се почука, отвори се и на прага пак се показа черния касиер. Той им направи знак да се приближат до него. Клифорд тръгна напред, като водеше за ръка Джоан. Уилингс и Джоа Брай тръгнаха най-отзад. Джоа държеше във всяка ръка по револвер и здравата се бе наострил. Трябваше да минат покрай осветената кухня. Водачът им направи знак да мълчат. Джоан успя да забележи широкия гръб на китаеца-готвач, който се бе навел над изпускащия пара казан. Безшумно минаха покрай отворената врата. Още няколко крачки и пленниците излязоха на палубата. През перилата беше прехвърлено едно въже. Клифърд погледна надолу. На водата се клатушкаше една лодка, в която седяха 3 безмълвни сенки. Клифърд се наведе към Джоан и прошепна. Спуснете се бавно по въжето. Касиерът я върза за кръста с едно тънко въженце и тихо каза. Не губете време. Аз тази нощ получих радиограма. Повече нищо не каза. Без да обясни какво отношение имаха думите му към бягството. Джоан бавно се плъзна по въжето, като си издра ръцете. Една от сенките се изправи и я подхвана. Джоа Брай я последва. Последен се спусна в лодката касиерът. Тръгвай! Изкомандва някой. Касиерът дигна от дъното на лодката една секира и пресече въжето. След това лодката заигра по вълните и полека-лека се отдалечи от парахода. Неочаквано на парахода се чу вик. Сетне на палубата, светна прожектор и един ослепителен лъч зашари по водата. Умвели промени посоката си. Забелязаха ни, изкърца с зъби Клифорд. Касиерът потрепере от страх и започна да помага на кормчията. Погледите на бегълците бяха приковани към преследващия ги параход, но най-храбър от всички беше, както изглежда, черният капитан. Той ловко лавираше, като се опитваше да се изплъзне от парахода. Клифърд се обърна към касиера. Не се знае дали ще се изплъзнем или не, но във всеки случай много сме ви благодарни. Ние трябваше по-рано да напуснем парахода, но капитанът не искаше, отговори Хаки със светнало лице. А после, когато получих радиограмата, той най-после се реши. Радиограмата ли? Касиерът извади от джоба си един изцапан лист. Ето я, отвърна той, получих я нощес. Лайн с голяма мъка разбра надрасканите думи на листа. Напускайте кораба към 4 часа, вземете със себе си всички, които трябва да живеят. Ако госпожица Брай е на парахода, вземете я. Адмиралтейството изпраща изтребителя Сун Брайт. Той ще ви вземе. Войник. Това е майорът, обясни негърът. Ние го кръстихме войникът. Клифорд не можа да съобрази какво именно искаше да каже капитанът с пушката си, като викаше «так, так, так». Уви, разяснението скоро последва. «Так, так, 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 так». Прицелът беше взет много високо и куршумите минаха над платното. Няколко трески отхвъркнаха от мачтата. «Лягай!» Остро изкомандва касиерът и като луд замаха с ръце. Умвели пак тръгна под пълна пара, като се изравни с лодката. Тя промени посоката и тръгна направо към нея. Капитанът пак промени направлението и се изплъзна от парахода. Няколко куршума паднаха близо до лодката. После, всред пукота на картечницата, долетя един топовен гърмеж. Нещо удари мачтата, разнесе се трясък. Мачтата и платното увиснаха на страна.
Сега настъпи краят, прошепна касиерът, като хладнокръвно извади револвера си от кобура. Умвели спусна лодки във водата, но нищо не можеше да смути капитана. С помощта на един моряк той успя да се отърве от счупената мачта и платната. За миг греблата бяха поставени и той високо изкомандва. На греблата Клифорд веднага изпълни заповедта му, но лодката беше голяма и тежка. Преследващите ги лодки бяха много по-бързи. Те се отделиха от парахода и се понесеха подир лодката на бегълците. И в същия миг на парахода избухна силен пламък и се разнесе оглушителен взрив. Първият взрив бе последван от втори, още по-силен и по-оглушителен. За миг настъпи тишина. После от парахода долетяха виковете на командата, тревожни свирки и развълнувани възклицания. Лодките се обърнаха и заплуваха назад към парахода. Над него се разстилаше черен гъст облак дим. «Какво ли е избухнало на парахода?» Преглъркнало попита касиерът. «Гребете по-силно!» Греблата дружно разсичаха водата. Гребците най-усърдно гребяха. Параходът потъва, ужасено извика Джое. И този път не се излага. Малко динамит не само образува грамадна дупка в парахода, но и запали всички взривни вещества на борда. Спедуел беше нагласил адската си машина тъй, че да избухне 26 часа след отплуването на парахода. Параходът продължаваше да се навежда, сякаш се беше смъртно уморил и искаше да полегне на страната си. Из люковете му излизаха облаци дим. Тънки огнени езици зализаха палубата. Сетне настъпи страшна суматоха. При спасителните лодки се образуваха водовъртежи от човешки тела. Картината, която се откри пред погледите на бегълците, дотолкова ги смути, че те престанаха да гребат. Пръв касиерът дойде на себе си от вцепенението. Той предупредително извика: «Трябва да гребем с всички сили. Трябва да отплуваме от парахода колкото се може по-далеч». Скоро се разнесе трети взрив. Корпусът на Увели се щупи на две части и параходът изчезна в клокочещия водовъртеж. На водната повърхност останаха само четири лодки. «Гребете!» – изкомандва капитанът и гребците се заловиха с греблата. Усилията им не отидаха на пусто. Клифорд Лайн успя да забележи на хоризонта малък черен параходен дим, а после в утринната светлина се показа сивия силует на един военен кораб. Скоро те се намериха на борда на контраминоносеца Сунбрайт. След половин час той прибра лодките с оцелелите от взрива китайци. Обезумели от ужас, китайците хвърлиха оръжието си във водата и замолиха за милост. Финг Сун, страшният жълт демон, го нямаше между тях. Когато запита един от оплашените офицери за съдбата му, Клифорд чу следното. «Финг Су, аз видях главата му и тялото му. Тук парче, там парче». 37. Няколко месеца по-късно. След 8 месеца господин Джоа Брай пристигна с младата си жена в своята къща край Сянгтан. В брачното му свидетелство пишеше Джоа Брай Ерген на 51 години. А аз съм принуден да забележа, че даването на лъжливи сведения в брачното свидетелство се наказва със тъмничен затвор, резюмира това Клифорд. Джоа Брай обясни на Мабел нежеланието на Клифорд да напусне заедно с него Европа последния начин. «Моят младолик вид особено силно подчертава неговите години. Край мене той изглежда още по-стар». И Мабел се съгласи с него, защото в този ден я чакаше чудесно обикаляне на модните ателиета на Рю де ля Пе и купуване на туалети и скъпоценности, както подобава само на една милионерка. «Разликата между нашата женитба и техния брак е само, продължи той самодоволно, че ние се взехме по любов, а той, как да се изразя по-точно, той...» Думите му бяха прекъснати от лакея, който му донесе голяма чаша с някаква силна смес. «Той никога не би се оженил за Джоан, ако ти не беше поискал това?» Не съвсем любезно, забеляза Мабел. «Надявам се, че ще бъдат щастливи. Имам ред данни да се съмнявам в това, но в
Все пак се надявам. Мабел пристигна в Сиангтан и беше тържествено посрещната от европейската колония на този град. Бяха и отдадени всички почести, които и се полагаха като намираща се в близка връзка с юнанското дружество. И което е особено забележително, тя обикна Сиангтан, като реши, че е по-добре да бъде в него първа, отколкото последна в Суинингдел. В един хубав ден те получиха писмо от Джоан. В това писмо тя съобщаваше за безграничното си щастие. Мабел прочете писмото и се намръщи. Да продължи рода? Какво подразбира тя под това? Попита тя. Впрочем, тя и сама подозираше какво означава това. Джоа се покашля и се опита да й обясни смисъла на тази фраза. И това беше моя идея, скромно забеляза той. Слушахте Жълтият демон от Едгар Уолас. Чете Симона Димитрова. Оператор Стоян Васев. Записът е завършен през месец юли 2006 година.